естествено заземени. Всички животни, които живеят в природата, са естествено заземени. Те не страдат от сърдечно-съдови заболявания, лупус, МСА, аутизъм и рак и всички тези съвременни здравословни разстройства. Но животните, които живеят на закрито със стопаните си, страдат от същите здравословни проблеми, което означава, че 50% от тях умират от рак, както и стопаните им. Ракът рядко съществува, ако изобщо се среща в природата. Ние сме се откъснали от този енергиен източник, който поддържа електрическата стабилност на тялото и имунната система. Причината да заземяваме всичко към Земята е да предотвратим пожар или електрически инцидент. Думата възпалява се, за тялото му означава в пламъци. Ако заземите някого с обострен артрит, сложите електроден пластир там и го свържете с намотан кабел към заземяване, болката изчезва. Никой няма да повярва на това, докато не го изпита сам. Тогава казват: о Боже, защо никой не ми каза по-рано? Ти нямаш артрит, нямаш рак, нямаш всички тези здравословни проблеми. Това, което имаш, е хронично възпаление. За мен по това време възпалението беше, когато си изкълчиш глезена и той се подуе, зачерви се, боли и е възпален. А той казва: не. Той казва: възпалението е нещо различно от това. Ходим на лекар с всички тези оплаквания, но голяма част от тях са тихи възпаления, включително моята специалност – сърдечни заболявания. Сърдечните заболявания са възпалителен процес. И така, как да намалим възпалението? Възпалението се причинява от неутрофили, които са вид бели кръвни клетки. Когато имате нараняване, имате увредена клетка и тези бели кръвни клетки идват, обграждат увредената клетка и освобождават реактивни кислородни видове, които изтръгват електрони от увредената клетка и така я унищожават. Ако възпалението е причината за всички тези здравословни проблеми, тогава знам, че недостатъчното заземяване е причината за възпалението, защото ако тялото е заземено, не може да има възпаление. Опитах почти всичко и търсех решения, когато видях нещо за заземяването, че то може да бъде полезно при периферна артериална болест. И си казах: няма да й навреди. Не мисля, че наистина ще й помогне. Затова и купих заземяващ чаршаф и я накарах да спи на него една нощ. Тя също имаше затруднения да удари форхенд, а това е дама, която е играла тенис 70 години и просто не можеше да си спомни как се удря. На следващия ден нямаше никакви проблеми, затова си казах: тук определено има нещо. През всичките ми години в областта на медицинските устройства никога не бях виждал такива реакции нито от устройство, нито от лекарство. Сега тя е на 94. Играем тенис 5 или 6 пъти седмично. Тя води напълно активен живот, почиства къщата си, върши почти всичко сама и ние отдаваме това на заземяването. То направи много. Имах проблеми с краката си. Беше ми трудно да ходя и бях напълно сигурен, че никога повече няма да мога да играя тенис и да правя други неща, които исках да правя. Но състоянието ми се подобри значително и се върнах към тениса. Не толкова добър, колкото преди, но все пак доста добре. Това просто промени живота ми. Вече нямах онези притеснения, които имах преди, че може да се случи нещо лошо, ако продължа да се опитвам да правя неща. Трябва просто да продължа напред и да опитвам всичко. Това е най-голямото развитие, което съм виждал в медицинската област през 5-те си десетилетия в общественото здраве и 3-те десетилетия в сферата на клиничните изпитвания на медицински устройства. Просто ми е трудно да повярвам, че това е плацебо ефект. Този заземяващ чаршаф се усеща точно като обикновен памучен чаршаф, с тази разлика, че има мрежа от проводими сребърни нишки, плетени в него, и метален конектор. Закачате заземяващия кабел към чаршафа, а другия му край включвате в заземяващия контакт, който е долният отвор на всеки електрически контакт. Заземяващият контакт има прът, който отива директно в земята навън, осигурявайки поток от лечебни защитни електрони. Тези електрони обикновено са предназначени да защитават домашните ви уреди от прегряване и пожар, като балансират излишния електрически заряд. Вижте тези символи в тази електрическа схема. Това са символи за заземяване, което означава, че тези електронни устройства трябва да бъдат заземени за безопасност. Символът за заземяване е вдъхновил логото на Grounding. В
повечето страни законите за безопасност изискват всички електроуреди да бъдат заземени. Когато докоснете заземяващия чаршаф на Grounding Well, електрони от Земята навлизат във вашето тяло и възстановяват електрическия му баланс. Има доказателства за ползите от заземяването за здравето. Ето температурно сканиране на тялото преди и след заземяване. Червеното означава високо възпаление. Синьото означава ниско възпаление. Вижте колко възпалена е била средната част на горната част на гърба преди заземяването. Сега вижте колко много от отоците и възпалението изчезват след заземяване. Ето снимка на вашата кръв преди и след 2 часа заземяване. Може да видите, че кръвните клетки са разделени и се движат по-бързо след заземяване, което улеснява кръвта да доставя хранителни вещества и кислород до органите и клетките в тялото ви, повишава енергийните ви нива и позволява на тялото ви да се възстановява по-бързо. Журналът за алтернативна и допълваща медицина проучване от 2013 година установява, че заземяването изглежда е една от най-простите и най-дълбоки интервенции за намаляване на сърдечно-съдовия риск и сърдечно-съдовите инциденти. Когато тези електрони се разпространят в тялото ви от заземяващия чаршаф, те също така лекуват тялото ви, като възстановяват електрическия ви баланс. Когато прекарваме време около електронните си устройства, част от тяхната електроенергия прониква в телата ни, което води до загуба на електрическия ни баланс. Телата ни се насищат с лечебните електрони на Земята, които премахват цялата излишна електроенергия, която натрупваме от устройствата си. Въпреки това, когато сме на закрито и не сме заземени, мръсната електроенергия от нашите устройства отново навлиза в телата ни, което кара това напрежение да се повиши. Когато докоснем заземяващия чаршаф, напрежението в тялото ни също спада до нула. Когато електроните се разпространят в тялото ви, то възстановява своя естествен електрически баланс и започва да се лекува с максимална скорост, което ви кара отново да се чувствате по-добре физически и психически. Когато спите върху заземяващия чаршаф, заспивате по-бързо, спите по-дълбоко и се събуждате по-отпочинали и енергични, тъй като лечебните процеси в тялото ви, които се случват по време на сън, се засилват от лечебните електрони на Земята. Ето сравнение на вискозитета на кръвта при пациент преди и след 2 часа заземяване. Вискозитетът на кръвта им се е подобрил 3 пъти. Проучване от 2015 година на Калифорнийския университет в Ирвайн с 40 възрастни изследва дали заземяването би помогнало на настроението им. Те заключиха, че приятните и положителни настроения са се подобрили статистически значимо при заземените участници, но не и при тези с фалшиво заземяване, плацебо групата. Този чаршаф за сън е дълъг 8,5 фута, така че е достатъчно широк, за да пасне на всякакъв размер легло и да заземи спящите върху него, от единично до кралско и всичко между тях. Също така е лесен за навиване и пренасяне, така че можете да останете заземени при пътувания и да се чувствате енергизирани, когато отидете на почивка. Кликнете на линка по-долу, за да вземете своя чаршаф днес без риск. Ако не се почувствате по-добре след няколко нощи с чаршафа Grounding Well, имаме гаранция за резултати или връщане на парите до 90 дни. Това означава, че ако не получите очакваните резултати или не харесате протокола, ще върнем всяка стотинка платена от вас. Но това е малко вероятно, тъй като процентът на връщане при нас е под 0,8%, така че 99,2% от пробвалите Grounding Well са доволни от продуктите ни. Чуйте директно от нашите клиенти. Всичките ми болки в гърба изчезнаха. Това нещо е по-добро от акупунктура. Правих акупунктура години наред, но най-доброто решение в живота ми беше да купя това бебче. Струва си 1000 лева. Не, повече от 15 000. Бих го препоръчал на всичките си приятели във Facebook, в Instagram, в WhatsApp, първо на най-близките. Още първата нощ, в която спахме върху него, се събудихме с усмивка, погледнахме се, дали е просто съвпадение? Не. Минаха месеци и сме изумени. Просто не мога да го препоръчам достатъчно. Не казах на съпруга си какво е. Просто го сложих на леглото и след 3-та нощ той каза, че е спал най-добре в живота си. Буквално най-добрата покупка. Няколко приятели също го пробваха и също не могат без него. Опитайте заземяващия чаршаф Grounding Well днес без риск. Единственият риск е възможността от болка и съжаление, защото проблемите ви с съня и хроничната болка няма да изчезнат сами. Натиснете бутона по-долу сега.